Продължавам да съм изгонен от работилницата, не ме пускат дори с моя достъп. Защото има голямо разхвърляне на гейминг конфигурации и се подготвяме за страхотните коледни промоции. Но работилницата не може да спре. Затова отново откраднах една машина, приятна, и реших да ви споделя. Нали, все пак започваме да си говорим така за прагматични теми, защото хората покрай Коледа се сещат за какво? Не сме мафиоти, да кажа полиция, а се сещат за своите роднини, приятели, близки, познати, или пък решават да се зарадват за много сериозно свършената работа и така леко да си починат през така последните дни на годината, началото на новата. Именно заради това днес реших на база една реална поръчка от наш клиент да ви покажа моя избор, какво аз бих си избрал, ако имах 2000 лева, каква конфигурация бих заложил и вариации на нея, за да ви насоча малко или много, тъй като в момента има едно изобилие. И наистина това видео трябва да започне с няколко факта. 2021-2020 имаше глад на хардуер. Нямаше хардуер. Трябва да кажа нещо за майката на купачите, но нищо няма да кажа, да са живи и здрави. Но сега има много хардуер. Изобилие, което пък води до едно объркване. В същото време имаме много добра цена на дисковете, много добра цена на RAM памета, като цяло, което е изключително благоприятно. В момента има смисъл човек да направи машина за Full HD, която след това лесно да може да апгрейдне за 2K. Говорим за масовия потребител. Или пък да иска да направи една машина сега на Full HD, която да е и спорт с готова. Нещо, което ще обхванем и в това видео. И разбира се, не на последно място, конкуренцията и при процесорите, и при видеокартите. Знаем, при видеокартите вече имаме Intel, AMD и Nvidia. При процесорите имаме ожесточена битка между Intel и AMD. Също благоприятстват човек да вземе наистина смислен компютър и да направи апгрейд в точния момент. Курса на долара, ако беше и малко по-нисък, щеш да са, но не може всичко на този свят. Та, какво имаме в момента? Една реална конфигурация от нашия сайт, наречена Fighter i5 RTX 3060. Името ни подсказва i5-12F, който е най-предпочитания масов процесор от Intel. 3060-ка имаме Eagle на Gigabyte, B660, едно от най-масовите дъна на цена от 240 лева, дъно, което буквално има всичко, 650 ватово захранване, за да заформим цялата Gigabyte ферия, C200 кутията или C200, зависи кой как си го казва, на Gigabyte, и всичко това облечено и нагласено в ето този прекрасен билд. Това е билд, който спокойно мога да кажа, че е перфектен за Full HD и страхотна възможност за лесен апгрейд по-нататък към 2K. Разбира се, 16 гигабайта RAM, 500 гигабайта NVMe е тук в тази машина, масло се взема и 1 терабайт. Общо взето всичко както си трябва. Тази конфигурация, реално, тъй като беше поръчена по време на промо-офертите, цената е 2145 лева. Тази конфигурация при стартиращите коледни промоции, които реално ще стартират на 7 декември, т.е. вие гледайки това видео, те вече са стартирали, ако не, значи аз съм бил брадя старец, на което се щупила шейната. Тази конфигурация и след използването на промокод, а гледате ли това видео, значи знаете някои от многото промокодове, ще струва малко над 2000 лева. Това за мен е един от много смислените варианти за човек да даде 2000 лева и да си вземи чисто нова конфигурация. Имайки предвид, че знаете, когато от нас получите машината, имате сериен номер на всеки един компонент, получавате си кутиите и получавате гаранция на всеки един компонент. 3, 5, 10 и така нататък, зависи кой какво дава от самите производители. Как се представя обаче в игрите? Тема, която ни е изключително важна. Този път реших да разделя на две тестовете. Едните са на AAA заглавия, които определено всеки един от нас би желал да играе, вземайки си една такава машина, а другото е на eSports. При eSports гоним фреймове. При AAA заглавията гоним красота, гоним качество, гоним да не е истински кеф. И затова реално тестовете
са на максимални и на, ли, или на много високи настройки при AAA заглавията и на ниски настройки, но пак на Full HD при eSport заглавията. Първото ни заглавие при AAA е, разбира се, God of War, една игра, която сега излезе Ragnarok и за PlayStation 5-ца. Там имаме средно 75 FPS, което ще ни позволи тази игра наистина да я играем и наистина да усещаме какво прави този приятен, приятен господин. Но не No Thanks, той си е в България, той е другия внос вътре в играта. След това имаме игра като Days Gone, игра, която наскоро беше намалена в Steam, но аз се изтървах, както и де. Там ще имаме над 100 FPS средно, а това е една уникална игра, която ни предпоставя наистина отворен свят и какво ли не да действаме. Игра, която спокойно ще може да наистина играем без да имаме каквито и да е стътър, и всичко над 100 FPS се наслада за окото. И за финал, една игра, на която много от вас са умирали, много от вас са псували, много от вас са щупили и клавиатури и мишки. Това е играта Elden Ring, много тежка игра, на която средно ще имате 60 FPS на ултра или мишките там се наричаха максимал или максимус настройки, а максимум настройки, но така иначе средно 60 FPS. Това са много, много тежки игри, които реално стават конфигурация, наистина ще може да си играете на макс с много добър фреймрейт. И сега отиваме към eSports-а. Типични заглавия. Първото ни е Apex Legends. Там 1080p low, 300 FPS отгоре. Да има. Да има, веднага на брат ще му разтърхна косъм, че той играе Apex Legends, знае за какво става дума, но не е виждал 300 FPS в игра. Но с тази машина ще има 300 FPS, защото наистина това са FPS-ите, които поддържаме. Отиваме на Valorant. За хората, които обичат тази игра, 500 FPS нагоре. 500 FPS нагоре. Или с конфигурация и за 2000 лева, ако вие играете Valorant, спокойно има смисъл да си вземете вече дори и един 360 Hz монитор като 2566K, новия модел на Zoe. Така че с конфигурация за 2000 лева на Valorant за eSport, вие съответно имате 50 фрейма нагоре. И за финал, леко задавих, защото тази игра я задавя, PUBG, PUBG, IDB. Сега тук на 1080p low, 160 фрейма нагоре плюс average. Тук фреймите могат да върват, защото имаме много параметри, които всеки ги играе по различен начин. Distance, view distance и всяки си други, така една любима моя, че ми скочи името от главата, една любима моя спецификация, която ще ви показва да виждате противника като е клекнал между дърветата или леко е натиснал в храста, но всякакви такива неща, но като цяло 160 фрейма нагоре. Или с тази машина вие без проблем залагате си 165 Hz монитор, да не кажа, че 240 Hz и си цъкате както си трябва на eSport заглавия, тъй като ясно, че заглавия като CS, Лига и така нататък, на тях не ги коментираме, а на Fortnite, на Competitive мода, ясно, че имате около 200 FPS, абсолютно, абсолютно нормално, говорим и в най-тежките места. Какви обаче са възможностите, защо ви я акцентирам тая машина за апгрейд? Тука добавяте дискове без проблем. Вземате си го с 500 гигабайта NVMe, за да може да инвестирате максимално в процесор и в карта и след това си добавяте. Я SSD-нце, я още едно NVMe-нце, нямате никакви проблеми. Хардове, ако искате там да си слагате някаква информация, но за мен лично SATA кабела в тая конфигурация мене ме дразни. Нали? Нека да си е с болчето. След това отиваме на RAM памет. Имаме 2x8. Без проблем, това е Intel конфигурация 12 серия, можем да добавим още 2x8 и да имаме 32 GB RAM, което ще бъде метата едните няколко години. Оттам нататък, ако искаме да скочим на 2K, това, което трябва да направим е да си сменим видеокартата и оттам да си сменим и захранването. Разбира се, има варианти, ако вие си избирате на компоненти директно да заложите тук на едно 750 или 850 ватово захранване, което след време просто да ви позволи само да смените видеокартата, тъй като най-вероятно това захранване ще е с 5 или 7 години гаранция. Въпрос на гледна точка, но в този случай за мен
взема си с 3 години гаранция и след това просто като дойде момента обновяваш и скачаш на 2К. Тъй като скачането на 2К ще изисква и една инвестиция евентуално в монитор. Какви са вариантите обаче на тази конфигурация? Направил съм някой. Вариант номер 1, който би трябвало да виждате, няма да правя така, защото браше пак ще разпъни образа, нали? Но би трябвало да виждате някъде около вас. А това е една конфигурация с новата видеокарта на Gigabyte 3060 WindForce, която е с две перки. Машината там става на 1996 лева и след код пада на под 1900 лева и реално за 1.9 си вземате абсолютно подобна машина с малка разлика в кутията и в компонентите. Но като FPS крайната стойност ще бъде една и съща. Оттам нататък, ако решите да си направите вариант в бял, знаете, аз съм фен на бялото, нямаше как да не направя такъв вариант, това ще ви дигне цената с около 100-150 лева, но пък ще получите наистина бяла визия, както съм ви го дал като предложение. Линковете отдолу с самите споделени колички ще ги видите в описанието по това видео. И нямаше как да не направя вариант, в който, дами и господа, това нещо да го няма. И тогава да си сложим една AMD видеокарта, която я нямам тук да ви сложа кутията, но си я представяме. Сложих я. Така. Тук съм сигурен, че я правиш с една страшна простия, но я сложих карта, да. Ако решите да сложите RX 6600, която е като цяло малко по-бавна от 3060 генерално, в някои игри е по-бърза, но генерално е малко по-бавна, то тогава виждате и пред вас конфигурацията ви ще бъде на цена 1840 лева или след промокод 1750 лева, т.е. вие ще имате почти същия FPS за 150 лева по-малко и реално ще бъдете изцяло базирани на AMD RX видеокарта, което от гледна точка на FPS губите рейтрейсинга, но пък може да натисите повече на FPS, а определени игри пък фаворизират технологията на AMD. Така че това са ви трите варианта, освен този, който ви представих, които спокойно аз наричам моят избор за топ конфигурация за 2000 лева. Ако вие имате други предложения, давайте го долу, няма проблеми. Какво бихте сменили, какво бихте надградили, какво бихте добавили, давайте с удоволствие. И разбира се, ще прочета вашите коментари. Надявам се, че другия петък вече ще съм обратно в сервизния център. Но там за момента Grandmaster е турил един голям хикс и ми е казал, че мога да влизам вътре само с отверка и само ако ще сгубявам. Но за това време няма. Нали? Ние за това си правим видео. Надявам се, че ви е харесало това видео. Благодаря ви. Вече сме 50K. Огромно, огромно благодаря. Продължаваме да мачкаме и както винаги следващия петък ще ви чакам за любимия ни сегмент работилницата. Чао!